Евлоги Георгиев. Той е български предприемач, смятан за най-богатия български търговец и банкер. В началните години той и братята му продават ориз, зърно и желязо, а по-късно започват сътрудничество с гръцка фирма в Англия, откъдето внасят прежди, платове, захар, подправки, кафе и ром. Братята откриват и тайните на банкерството, следят лихви, сконто и курсови разлики. 20 години по-късно основната част от приходите им се формират от банкови операции. Евлоги и брат му Христо Георгиев участват в множество благотворителни инициативи с значителни суми. В продължение на много години Евлоги Георгиев подпомага издръжката на бедни ученици в чужбина, различни дружества, читалища и училища. Сред по-крупните негови дарения са към болница в Галац и университета Карл I в Румъния, както и Българското девическо училище в Солун и Българската болница в Цариград. В своето завещание дарява големи суми на общини, приюти, болници, както и 6 милиона лева за построяване на висше училище в България.